В медиите постоянно излизат хедлайни, които ни казват как ние се топим като нация. За една година българите са намалели с 50 000 души. Най-тежките прогнози тепърва предстои да се сбъднат. Написах една компютърна симулация, да видим примерно кога ще падне под 1 милион. И това е годината 2315. Окей, значи ни е гарантирано, че поне още 3 века няма да паднем под 1 милион. А кога ще паднем под 2 милиона? 2192 година. Отново е бъдеще, което изглежда някакси далечно и вероятно проблемите ни ще са много по-различни тогава. А под 3 милиона? 2121 година. Добре, а когато съм на смъртно легло, колко ще бъде населението на България? 2076 година, тогава населението на България ще бъде 3 милиона 852 хиляди 747 души. Но нека пробваме нещо малко по-различно. Да предположим, че отутре всички българки решат да раждат по 2,1 деца, колкото е необходимо. Какво би станало?